минутите за наука. Аз съм Надя Обратенова от БНТ и заедно с екипа на София Тех Парк ще ви водя през лабиринтите на научното знание, което прави живота ни по-лесен, по-сигурен, по-вълнуващ. Замислили сте се какво точно значи изследовател? Тези, които обичат да се шегуват, ще кажат, че е нещо като следовател, но вместо да разплита сложни криминални загадки, се рови в тайните на природата. Ами не сте далеч от истината, ако мислите така. Но по-точни ще бъдем, ако наречем учените търсачи. Неуморни търсачи на знание, които са способни години наред да търсят отговора на въпроса коя сила привлича ябълката да падне на земята. И понеже ябълката е символ на изкушението, грабвам този символ и ви предлагам да започваме. Първият гост в проекта «Наука за бизнес» на София Тех Парк в партньорство с Българската национална телевизия е Борис Киров от лабораторията по биоинформатика «Биоинфотех». Здравейте и добре дошъл в нашето студио «Наука за бизнес». Благодаря ви. Какво е биоинформатика? Доста обширен въпрос, доста обширен отговор, но нека да го представя така. Представете си за какво служи индустрията. Всички машини, те служат да автоматизират ръчния труд. Информатиката служи да автоматизира умствения труд на човека, най-общо казано. Биоинформатиката служи да автоматизира умствения труд в биологията и в медицината. Необходима е дисциплината, защото умственият труд е огромен в биологията и медицината, понеже се работи с огромни количества данни в тях. Нали, може да си представите. Всяко ваше изследване, колко има информация за кръвните ви стойности, за всякакви показатели, колко ви е температурата. И представете си това нещо на хиляди и хиляди хора, когато трябва да стигне до някакво заключение, какво причинява дадена болест. Ето ви пример за биоинформатика. Ако цялата тази информация се вкара в една база данни за един пациент, тя в годините, когато се проследява, може да даде отговор на това, склонен ли е човек към това да се разболее от някоя болест, дали може да се лекува така по-трудното заболяване, което той има, трудно лечимото заболяване. За това ли помага цялата тази информация? Това е един много специфичен случай, в който се използва биоинформатиката. Да, разбира се. Но много по-общо, без биоинформатиката нямаше изобщо да може да напреднем толкова много в генетиката, защото съвременните средства ни позволяват да прочитаме какво пише в геномите на различни организми, но анализа на хиляди и хиляди и хиляди организми паралелно не е възможен така чисто умозрително. Не може да седнем с лищи и моливче, както се е правило едно време, и да мислим, да викаме, тук пише също като в горното, няма как да стане. Това най-общо казано е една наука за по-добър живот. Нали така? Това е едно от приложенията, да. Но имайте предвид, че всяка наука сама по себе си е самоцел, търсене на някаква истина за Вселената. Кой се обръща за консултация към вас, във вашата лаборатория, към вашата научна работа? Кои са производствата, кои са сферите, кои са хората? Медицински институции се обръщат към нас. По-скоро конкретни лекари, които имат проблеми с изучаването на конкретен геном, на конкретен патоген, например, който не могат да разберат с какво да лекуват. Имаме такива случаи. Обръщат се към нас дори за възможности за приложение на техниките, които ние ползваме за изследване на качество на храна, от възрастта на месо до това какво съдържа киселото мляко. Най-разнообразни са приложенията. В нашето ежедневие може ли да ни помогне вашата наука, за да можем да живеем по-добре, да можем да имаме в домовете си приложение на всичко това, с което вие се занимавате? Естествено. Коя е сферата? Само храната ли или може би нещо друго? Това е и темата на един проект, върху който работим с помощта на София Тех Парк. Разбира се, основна част в момента от усилията на биоинформатиката са насочени към анализ на микробиома. Това понятие, което е сборно понятие за всички микроорганизми, които съжитстват съвместно с човека вътре в неговото или върху неговото тяло. Разкажете, какво е това микробиом на популярен език, достъпен за всички нас, които не сме толкова навътре в науката? Ами, вижте сега, никой от нас не е сам по себе си, само неговите гени, съществото, което си мисли. Ние съдържаме в себе си огромно количество микроби, да ги наречем с тая дума,
които вършат най-различна полезна работа за нас. Много рядко се изтърва някой микроб, който да е вреден за човека. По принцип той съживства доста полезно с нас. Ето тук е представена картинката. Ние като функция сме сбор от нашите гени с гените на микроорганизмите и взаимодействията между двете неща. Дори когато имам проблем, често пъти проблема от наша страна. Нашия организъм е створил проблема, не микроорганизмите. И е много интересно изучаването, защото разбира се, тогава, когато изучим добре микробиома, ние знаем само тогава пълните функции, с които разполага организма. И когато организма е влязъл в някакъв ненормален режим, нездравословен режим, като примерно диабет от втори тип, затластяване, но включително и депресивни състояния, които се определят микробиома, страшно много най-различни връзки има вътре в организма. Това нещо може да бъде разбрано посредством изучаване на микробиома и най-вече може да бъде повлияно чрез правилните пробиотици, например. Това означава ли, че ако се направи една много добра диагностика чрез наличието на микробиомите в човешкото тяло, ние можем по схеми определени, с консултация с специалисти, да излекуваме себе си по един иновативен начин, а не по досегашните начини, с които лекуваме болести, затруднения, депресии. Да, да, разбира се. Точно към това е насочен този наш проект. Ние в момента работим върху анализа на микробиома. По принцип, но нашата цел е да можем персонализирано за всеки човек да видим какво става поне в чреден микробиом, ако не и в други микробиоми, защото върху кожата също имаме много микроорганизми на разни места в тялото. И въз основа на тази персонализирана информация ние да можем да направим модел, не само компютърен, дори включително и да симулираме в лабораторни условия, да видим какво се случва с метаболизма на този човек и съответно персонализирано за него да препоръчаме този тип микроорганизми ви липсват, затова е редно да взимате такъв вид пробиотици. Всеки един човек ли може да се повлияе от този метод на диагностика и на повлияване след това? Разбира се, че всеки може да бъде диагностициран. Да се надяваме, че ще има случаи, в които всичко е наред с микробиома и той живее в идеална хармония с нашето тяло. Тогава ние няма и да искаме да го пипаме, но най-вероятно и такъв тип хора най-вероятно няма да се обърнат изобщо за анализ. Сега е много модерно да се говори за правене на опити и на проучвания покрай ваксините за лечение на COVID. Та въпросът ми е, правили ли сте проучвания и опити върху живи хора? В момента събираме данни, нека да кажем, и както всеки съвестен учен, от зората на човечеството първо експериментираме върху себе си, разбира се. Колко напред в бъдещето и във времето ще имате резултати върху работата, която имате в момента? Трябва да минат малко на брой месеци. Да кажем, че би трябвало в средата на тази година вече, не следващата, 2021, да сме готови, така да имаме смелостта да предложим изследванията и нашите предложения за персонализиран прием на пробиотици на хората. Биомедицината и биоинженерството са уникални специалности. Сега станаха много по-ценни заради пандемията от COVID-19. Всички се интересуваме, всички четем, всички вече сме полуспециалисти по тази тема. Какво обаче е бъдещето на тези специалности? Бъдещето е розово, голямо. Това, за съжаление, минава през това, че се сблъскваме с много проблеми, разбира се, човечеството здравословни. Няма как да се размине сливането между биологията и медицината. Медицината не може да си остане тази самостоятелна наука, която беше доскоро. Биологията не може да продължи да не се бърка на медицината. Защото, както виждате, дори в момента необходимостта много бързо да се тестват COVID-19, да кажем, доведе до бързо навлизане на нови типове тестове, които иначе бяха задържани доста така бавно във времето навлизаха. Включително и хартияните тестове, да ги наречаме по-просто. Ще навлязат много нови технологии, които ще бъдат взети директно от технологии, развити за биологията. Те ще бъдат вкарани в медицината, както и биологията ще насочи към изучаване на медицински проблеми. Няма да ни се размине това. И това пак казваме свързано с това, колко сме много вече на планетата, как тази пандемия е само пример, със сигурност ще има нови вируси, със сигурност не можем да им ограничим разпространението. Много сме на гъсто вече един спрямо друг. Така че, ако ние не започнем да прилагаме науката, няма да живеем никак добре. Така че, бъдещето е в приложението, разбира се.
Вие имате ли отговор сам за себе си? Какво е COVID-19? Какъв е този вирус? В какъв контекст въпроса какво е? В научен контекст. Как е създаден? Въобще е създаден ли е от някого? Как се появи? Как въздейства? Това не мога да го кажа как е създаден. Едва ли някой ще може да го каже. Със сигурност не се виждат очевидни следи от изкуствена намеса, но пък след като знаем какви следи да търсим, сигурно може и да ги прикрием. Нали? Това, което сигурно знаме, е, че то е нещо от сорта на, както е модерно да се казва в момента, disruptive technology, нали? Технологията, която разрушава предходни неща, а създаде нови. Това е такава случка, disruptive, появата на COVID-19, защото разруши много стари неща и ще доведе до много нови. И въпрос е, кои от тия нови възможности ще разберем. Това е много интересно пред човечеството. Дали ще изберем да се самоизолираме, да решим, че тези социални контакти не са правилни, че по принцип винаги ще ходим с маски напред в бъдещето. Или все пак ще изберем пътя, че човечеството ще натрупва нови и нови знания и че ще разработва технологии, които му помагат да живее по-добре. И че вместо да се скрием, може да се борим. Много хубаво го казахте, че COVID е една възможност. Вие често сигурно гледате през микроскоп и често виждате клетката през микроскоп. Има ли още тайни човешката клетка за вас? За всички. За човечеството. И кои са тайните, които предстои да открием? Човешката клетка е цяла вселена, това, нали? Е доста клиширано, сигурно вече да се чуе. Имайте предвид, че човешката клетка е до толкова малка, че квантовите взаимодействия, които за повечето хора са просто теория. Нали, ние знаем, че има едни такива сложни взаимодействия, които са неопределени, те са едни размазани вероятности, не е сигурно какво ще случи. Клетката е до толкова малка, че тя борави с квантови взаимодействия. Непрекъснато, дори в момента, всеки организъм, който диша, има едни вериги, по които вървят едни електрони, благодарение на които не може да произвеждаме енергия, с която да функционираме. Те разчитат на квантови взаимодействия. Електрони изчезват от една страна на мембрана и се появява от другата страна. Не се пренася физически. Изчезва и се появява. Нали си представяте, че когато клетката работи по този начин, ние ще трябва страшно много неща да открием, страшно много неща да разберем, а най-вероятно, ако ги разберем в клетката, ще ги разберем и за космоса. Науката има ли вече отговор за това движение вътре в клетката? Достига ли до отговорите? Как става така? Бавно се достига до отговорите. Науката е бавно нещо, иска търпение, иска любопитство, иска нещо, което не е много модерно в съвременния свят, но човек да не му доскучава лесно. Което се надявам, че е при временно състояние на човечеството сега и ще отмине. Любознателността е присъща за учените. Не само за тях, разбира се, но за учените в голяма степен. Разкажете нещо за себе си. Доколкото знам, вие учите в Германия, Швейцария, Франция. Защо се връщате в България? Как решихте вашия път да премине така през континента и да продължи отново тук? Никога не съм планирал да живея извън България. Моето пътуване дълго се оказа накрая. Беше с цел да науча най-доброто в моята област. Тази, която ми е интересна. Малко беше пътуване и за егото, да се отъркам в най-големите, да видя дали съм наравно с тях. Но освен това си има чисто практически съображения. България е доста трудна страна от към това, че не те изсипват ресурсите с душа, нали, отгоре върху главата. Нямаме канализирани пътища, по които да си организираме средствата да правим нормално ниво на наука. Трябва човек само да се погрижи за това. Но... Искате да ви е трудно, така ли разбирам? Не. От друга страна обаче, когато човек сам си го направи, може да реши какво точно ще прави. Защото все пак учения има и едно его в него, което ти искаш точно това, което на тебе ти е интересно да се занимаваш. Докато ако си на Запад или в Япония, независимо коя държава, в която има страшно много ресурси, но науката е много канализирана, ти правиш това, което прави твоята институция, това, за което ти е проекта, и нямаш мърда на общо взето. Много трудно можеш да излезеш от тия схеми. Преподавате ли освен научното знание и тази свобода на вашите студенти? Вие сте преподавател в Техническия университет по биоинженерство. Даже преди няколко години подготвихте един български отбор, който да участва в състезание по синтетична биология в Бостън. Всяка година го подготвяме, с изключение на миналата, заради COVID-кризата. Ми опитвам се да го това чувство за свобода, това желание за свобода да го предам.
Не е много лесно. Не е много лесно в контекста на общество, което изглежда, че всичко е сведено до парите и парите липсват едновременно с това. Тогава човек е насочен само единствено към да намери парите. Нали? Трудно мисли за други неща. Последният ми въпрос към вас е като учен, доктор по молекулярна и клетъчна биология. Вярвате ли в божествената искра на сътворението? О, да. Няма сериозен учен, който да постави под съмнение възможността този прекрасен, организиран, великолепен, огромен, шарен, какъвто искате свят, да е сътворен от един наистина така, творчески настроен разум. Добре, благодаря ви много за този разговор в нашото студио. Вие бяхте с Наука за бизнес, проект на София Тех Парк в партньорство с БНТ. За мен беше истинско удоволствие да бъда вашия водач в дълбините на знанието. Довиждане!